Ще бъда точен, да пренесе нужда този трак е за доскочи. Хора после толкова и бава ще чеки. Гледаш добра, това не е изкарвай. Много рап, много рок, много джип, много сок. Аз плати сладици, без нищо само там. Китари, барабаните, портали на локалите. Ръцете вдигаме, изкази се пристигаме. Тук ли сме всички? Еми чува, радио, е, това е чува. Всичко е решено, партито е до тавана, репрезент 100, прах от плана, всяка нова мода песен е рингтон, всичко е гласа нещо като Кинг-Конг. Добре, как се чувстваш? Живота ми е филм, не трябва да го пропускаш. Луда, нека, а тя е на близък, аз ще се погрижа да ги плати на турите, като казвам близък да говоря за них. За други все едно ексити, това е моето очакване, да видиш който стане да го качване. И с печалия поизмети с Тима Верчетило! Да баба! Да баба! Да видов няма койни! Тик-так, тик-так, като часовник! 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 Добре, сега съм приготвил най-чучалата плачета среща. Пускай следващата, брат. Браво! Идва директно от